Окей. Сега сме вече в лабиринта, в смисъл влизаме в него. И тук вече може да се въртиш на където си щеш. Къде ще отидеш не е ясно. Ето. Въртиш се на не знам си къде. Айде ще минем насам да видим какво е. Ето. Наляво, надесно, нататък, да видим сега тук какво има. Това е някаква градинка сигурно. Възстановена. Така като гледам. Ей, хората влизат вътре, се въртат. Това е някакъв макет на стената. Макет на стената.